Как да опиша с рима живота си, как да се опазя, Боже, от безбожници, как да не съм бесен навсякъде прошлици. Искам да виждам само красотата, мисля, че тя ще оправи нещата. Искам да съдя само по делата, не са ви виновни за грешките децата. Бавни мисли като бъркани дребните неща вече никой не ги вижда. Ярост от всякъде приижда и приижда, всяка моя дума накиселява като вишна. Не ми по какво вярваш, Буда или Кришна. Замина си дори ценностната ни система, по времето на Хан Крум беше зарибена. Удар след удар и схема след схема, такава ли била скапаната ти дилема? Ти душа на мене ли приказваш? Забрай гладните години и ти уиски искал да пи. То за мен, абсолютно за мен. Става въпрос. Въпрос ли имаш, брат, тук себе си ли описвам? Да, то се вижда, брат, че себе си дисвам. Сам си стегнах въжето и на него увисвам. Поглежда в гледалото, не мога се позная. Така ли ще я карам, Боже, до края? Всичко беше до тука, вижда му се края. Няма време да се мая, нещо трябва да направя. Бавно, но славно се отправям към безкрая. И вече виждам светлината и ангели, които спират на